Здравейте, здравейте, Станислав казвам. Сега на този Стани ще му покажа една велика личност за правене на кралство. Той него не го кефите си граде. Ама гледай сега. Чай се пуста лоста. Малко много е. Малко ли? Сега дърпа. Това си е безкрайно. Но се го спирате чрез ръчката. Пък ако на Станислав му се играе тази игра и се изтегли, аз ще му покажа как да си го направи. Както виждате долу аз колко съм събрал. Сега той ми пише на коментарите. Станислав Енчев. Той, разбира се, няма го качвам в YouTube. Станиславе, да не се безпокоиш. И чао, Станислав!